Питат риска кофата и бицепса растат ли? Джоба и паласката от кинти гърмят ли? Тук на тази маса няма хора втора класа, има хора с батерия за 48 часа. Желаят ти братче до година в Майами, от сутрин до вечер да пръскаш мадами. Няма по-полека, няма чакай, звяра като е изгладнял, на килима лягай. Внимавай с гундито, че е баси гада. Зад гърба си има цяла бригада и да ходиш и да го гледаш като директор, като вечер изглеждаш в очите на Хектор. Аз тук от Шефилд дигам чаша за тебе, ще пием всички заедно, кът се събереме. Само всички да сме живи и да сме здрави. Важното е, че още сме млади и корави.